Движим се по булевард Република, преминаваме кръстовище с булевард Сливница и ще завиваме надясно към паркинга на Мол Делта Планет. Завиваме надясно, няма нищо особено тук. След това завиваме наляво по пътя с предимство. След като завием наляво, почти винаги в дясната лента има паркирани автомобили. Както и в случая. Както в случая. Включваме левият мигач да заобиколим паркиралите автомобили и точно в този момент изпитващия казва: на следващото кръстовище завиваме наляво. Тук в 99% от случаите курсистите остават в лявата лента, т.е. в лентата за насрещното движение. Тук следва намеса на комисията, издърпване на кормилото в дясно и прибиране на автомобила ето в тази позиция. Трябва да дойдете да се движите както се движихме ние в момента. Веднага след като преминете паркиралите автомобили, да си включите десния мигач и да се приберете в дясната лента.